Devam et Tuka be. Не бъд тук и зрит. Уважаеми зрители, привет на всеки един от вас. Днес продължавам директно с секшена. Къде приключихме при предишния епизод? Ама... където ни пръснаха два пъти. И сега ще се... опитаме да ги победиме. Хънтарите. Айде. Батката. Добре. Точно текшена. Понеже с тия си правим много често доста екшен. Айде, Хари. Ето, тре. То трябва да му парирам ударите, иначе не става да го плескам. В смисъл става, ама много бавно става с специалните атаки на Питър. Айде, МДЖ, извежда и доктор Конърс, защото... защото Крейвън... това серума ли? He's here. Айде, той ще се... то ще се трансформира доктор Конърс. И са какво? Антидота го взе Крейвън и са доктор Конърс става, уважаеми зрители, трансформира се в гущера. Айде, Питър, не така. Оооо, а стига бе, как го намушка то? Какво правим са? Крейвън? Айде, Крейвън пръсна. Гущера се... сеща на гущера. Доктор Конърс избяга. Явно... явно Крейвън... не знаеш ли, че Хари има... симбиот. Вижте как... веднага като си показа силите и Крейвън се насочи към, към Хари, за да явно е заинтригуван от силите му. Какво правим са? Трябва да изкараме Питър, ама много жестоко го намушка, бе. Какви са тия работи, бе? Махаме се. Ай, веде. Не. МДЖ. Крейвън е силен. Даже много силен. Нямам идея откъде му е тази сила, ама... понеже много малко знам за него като информация. Камон, Питър. И тия се плескат сериозно, Хари, и това. А ние се опитваме на него да си я си измъкнем. Пит? Държи се. Хари, помагай, бе! Питър? Това ли беше всичко със Спайдермен, уважаеми зрители? Загубихме Питър. Хм? Доктор Конърс се трансформира и избяга.
Я вижте, бе. Ой, Саша му предаде костюма ли? Да. Ели костюма, ели симбиота избра Питър. В случая да му помогне. О, въжа. Ето го! Ето го черния костюм. Ето и начина, по който отиде при Питър. Мале. То съответно... самия симбиот лекува... лекува приемника, така че... Уу! Какво е това са? Симбиот пънч. Добре? Някакви спешъл атаки? Не, това си го имахме, не? Само че... са малко по-различни. Елате тука. Елате, ще ви наказвам с симбиот. Мале, уважаеми зрители, аз са... черния костюм. Това ще ми е най-любимия костюм, да знаете. Между другото, не случайно го търсих в предишната част, в първата игра, дали го има, защото е супер готин този костюм. А сега тук виждаме, че има и специални способности. Не е само костюм, нали? Ползваме симбиота. Мале. Мале, ще ги пръст. Елате тук. Айде. Това ли беше? Ага, вижте колко е як. Колко е готин. Много. Не да ме кривам. What are you? Ние сме... Аха. Паяка е мой. А вие проследете гущер. Добре. Ето как, Хари. Е, добре де. Чакайте малко. Аз между другото се чудех как Питър ще получи тоя костюм. Но измислено. Доста яко. Готино се получи. Ха? И сега какво? Аз мислех, че Хари ще е Веном. Ама той ни даде... Той ни даде това. Той ни даде симбиота и сега. Ще разберем определено в следващите епизоди. Какво ще се случи? Ма... Питър? Се опиташ да му го върнеш. А? А, симбиота извади нож. Добре ли си? Всичко е ток и жици. Ще се опитам пак. Хайде. Само че симбиота нещо не иска. Между другото, от филма, за всички, които не са гледали Venom и Venom 2, препоръчвам, гледайте го, много як филм с Том Харди, в който той играе Venom, реално, в ролята на Еди Брок. Реално там доста така детайлно е показано какви са способностите на симбиота. Реално симбиота избира своя приемник, само и само да оцелее. И по този начин го предпазва. Защитава го. Затова Venom пазеше Еди Брок постоянно. В случая пази Питър. Хари. Айде, добре, продължаваме. Уважаеми зрители, вече сме тук с черния костюм.
Дайте ви меса. А, Питър, не мога да сменяме. На Питър не мога да сменяме костюма в момента. И това е сигурно поради простата причина, че ще изпълняваме сам мисии сигурно с него. И трябва да е с черния костюм. Нема как. Сторито. Да. Добре, само на Майлс мога да сменям костюмите. Няма проблеми. Аз и без това се кефа на този костюм, тъй че ще си играем с черния костюм. Как? Толкова време чакам този костюм, да мога се здобием с него. Мале, вижте сега паяжината е черна. Добре. Добре, уважаеми зрители. Екшена продължава. Добре. Сега отиваме нататък. Чакай. Мале. А и гущера се появи. Вече гущера е в играта. Тук ще прелетиме ли? През разстоянието. Да, ще успеем. Добре. Но шо вече имаме... Доктор Кона след като стана. Тарикат. Остава, бе. Хънтерите са щупили това. Магазинчето. Искам помощ. Знаеш ли нещо за това? Не мога ти помогна. Той е наплашен. Или не иска да издаде по-скоро. Крейвен? Крейвенов? Не е много, ама. Да не кажем и хич. Добре. Та мисълта ми вече гущера като е наяве. Кога ли ще срещаме този момент? Който беше на трейлера. Ако сте го гледали. Макар че той беше единствения по-голям трейлер. На Spider-Man 2. Който демонстрираха близо 10 минути. Геймплей преди да излезе играта, в която преследвахме гущера и бягахме от хънтерите. Не знам, сега ще разбереме. Ще разбереме кога ще дойде този момент. Какво това са? Но определено... С този костюм имаме други атаки, в смисъл по-яки неща прави. Не е просто дрешка. Специални атаки, тук сега ще се промъкваме. Да пръсвам снайперистите. Сейф. Сега ще обработа пич. Ева. Цък. Идеално. Who's next? С този костюм имам чувството, че Питър не се бори с лошите, а ги ловува. Като хищник е някакъв.
симбиота. И все едно е супер силен. Така. Цък. Сега ще ги обработим тия. Робота трябва да го прецакам. Понеже... Сейф. Айде, ела така. Сега ще си разпределя тук. Мрежите. И ще ги оправим. Е, как така, сега ще дойдете тук не само, ела тук. Роботчо. Тъй. Така. Добре. О, то тук имало, бе. Ти сейф ли си? Сейф си. Само сейф не си. Ти къде тръгна? Е, как ми се разпръскват? Чакай, бе. Стана екшен. Само че малко останаха, тъй че... А, те дойдоха още. Еми, ще ги плескам. Кво става? Кво става? Това е, ще бъдат бити. Тъй че... Трябваше да си стоят вътре. Да не се занимават с нас. Това беше. Цък. Газ. Или има още? А, има още един. Ето го. Ти какво правиш тук, бе? Ай. Отиде ченето. О, ние сме тук. Вижте. Добре. А, така. Айде. Правим го. Цък. Е, така се махат врати. Той ме като моя монитора, ама не точно. Добре. No airfields here. But what about the docks? Maybe something there can lead me to Crane. Ще ги намериме. Отиваме нататък. Я вижте, бе. Тие са фанали някакъв. Заложника тук има сумати. Тарикати, които ще трябва прослам. Е, сега ще ги оправим. Ще ги изловуваме. Някакси се пресъздава такова усещане, че с черния костюм, нали, с симбиота, Спайдермен буквално ловува и се подиграва с енимитата. Не е като добрия Спайдермен, който се бори срещу лошите, за да...
за да предотврати тук схемите. А по-скоро е така. Такова усещане пресъздава. Поне на мен такова. Така, сега тук има още малко. Тарикати, снайперисти, важно, че няма. Ние ще се разходиме тук на тех. Той там има двама трима. Няма значение. Така, ти сигурно си с... Да. Сейф. Не винаги проверявам, ама се получават нещата. Така. Тия. Нещо са много накуп. Не съм сигурен, че ще ги разпръсна, затова дайте да ги плескам. Намерите само. Тарикат. Чакай. Ева тук. Стрелеца. Така. Прибивам те, бич. Кой с ракети сега ще ме стреля? Кой базуката извади? Ааа. Той има схема. Душа е... Джипката е душа. Чакай. Ой. Я вземи то прас, а така. Сара, мъдриш. Фокът си с базук. Това не ми пречете просто. На земята. Тарикат, спасявам те. You're gonna be okay. I thought they were going to kill me. What did they want? Some cargo went missing on the journey. Here. They thought I took it. Оп, подмирахме. Болницата. Ева тук. Айде легай. Кажи thank you, маняк. Where's the drop off? 718. Добре. Wonder how Harry's doing without the suit right now. Hey buddy. How you feeling? I'm fine. What's happening? Craven or Cravenoff is hosting some party at 718 Kent. Figured I'd stop by. It looks like a social club. Hang on. I'm almost there. Night. Hope our VIP is here. They're more riled up than usual. Just keep your head down. How are you getting in? Kitchen entrance. She's gonna marry me, Mike. The classic Peter Parker look. Nishtat. Too bad my tux is at the dry cleaners. Huh? It's fine. Получаваме си костюм, къвто си иска. Смокинг, в случая. Добре. Какво правим са? Що сме в кухнята, бе? Ей ти, ева насам. Занеси това. Чакай, бе. Аре, ставаме сервитьори, уважаеми зрители. Питър сервитьорчето. Питър сервитьорчето.
Да ти не, какво готват тия? Кекшчета. Вижте каква е кухнята, а? Паржолите. Стековете. А така ще ти загори тук. Тук не мога минем. Мале, мале, мале. Много фън. Я вижте плочета тук. Всичко. Ти какво правиш, бе? Мишчини. Добре? Тук. Ще ги оставим да готват. Да не им пречиме. Намери бодигарда на Крейвън. Отиваме, търсиме бодигарда на Крейвън. В барлогата на звяра, уважаем зрители. Се... Виж колко хънтър има тук. В барлогата на звяра се намушихме. Тук? Не сме тук. Ей, са. Не сам сме. Добре. Няма проблеми. Тука? Ти къв си? Ние сме обикновен сервитьор. Така че... Търсиме бодигарда. Накрива. Let him squirm. The poison is ancient and you don't even know how to use it. Не мога да помогнем на то. Или можем. Айде. Симбиота ги оправи тия набързо. Набързо ги приспа. Тактично. Махай се. Виж колко трофеи е откачил то. Крейвън. Тук много големо имение има то. Виж антилопи, зебри, какви ли не работи, тигри. Хем искам да разгледам, хем. Will Mr. Cravenoff be joining us this evening? There are some... quite right. Damn. Craven isn't here. Shield bearer. Huh. Sounds like a bodyguard to me. Ти па добре? Тук? Насам ли сме? Уе, насам. Тук само ако ни разберат, че не сме сервитьорче, сме под прикритие, ще ли преснат? Заповядай, тайкат. Виж къв стек. Кво е това? Това е за бодигарда на Крейвън. И откъде си мислиш, че съм аз? Ами, ти си огромен. Ха-ха, добре. А там горе ли? Значи това не е. Това не е. Ами, сори, ама. Наша грешка. Добре. Явно това не е. Бодигарда. Така. Идваме сам. С асансьор ще се качваме. Идеално. Леко бе! Леко ще ми... Мале, мале, мале. Тия не гледат. Да бе, аз не ти виновен са. Остави ми подуса. Стана мазало. Махай се.
find Dima? Добре. Craven and his weird lizard serum. Easy. Добре съм. Тук. О. Това ли? Това ли е бодигарда? Накрай бъм бодигарда е тигър, уважаем зрите. Аз тигър. Добре? Ето ти пържовата. Котлета. Иса? Тънко. Минаваме. Трябва да вземе. Пич, я там. Трябва да вземе пържот. А така. Добре, къде е това? Ах, чакайте, бе. Какво ще правим там? Също е, не? Що ми дава тука? Трябва да... Нещо да направим с тия... Стреличките. С които приспахме... Тарикатите. По-скоро един е тарикат. Ама как да стане? Че нямам идея. Ние тук трябва сме, бе. На носорога, на носа. Добре де? Как да стане? Ай, къде си тия? Нещо не сващам тук. Схемата. Стили трябва да се биеме. Е хубаво да е, но... Показа ни го тук. Е, са хубаво да е, сами... Сами показвал, допреди малко. Нищо. Взимам стрелата и изчезвам. Тихо. Това е нашата тайна. Добре? Отиваме при тигъра на Крейвън. Добре? Марцо, тук ли си? Дима? Имаме T-Bone Steak за тебе. Айде.
Легай да почиваш. Малко я приспахме. Да. Така продължаваме са. Guess Craven's too cool for his own party. Да. Претърсиме тук. Залът. Craven's lizard serum here. But these potions. Didn't know hunting could be so existential. Serum. These drugs are for late stage chemotherapy. Are these Cravens too? Добре. Намерихме бележки. Някакво. The chapel prepared. Saint Sophia's only a few blocks from here. Craven has to be there with the serum. Time to move. Големата батка. И какво? Ще ме види ли? Видял. What it looks like? Не. Ай, сега ги дигна под тревога ли? Искам го жив! Добре! Сам че ще блескам! Какво? Ползваме спешъл силата и почвам да ги блескам с симбиота. Значи като използвам... Явно като използвам, това е за време, понеже лентата пада. За много кратко време мога ползвам специалните сили на симбиот, което е найс. Добре. Видях, че няма вече. Че пада. А иначе това ги плеска много силно. И после почваме. Почваме стандартно. И да се бием. С стандартните атаки. Добре. Много добре. Само няма намерите шеи. Ще залепим. Ще залепим за стената. Ела тук. Цък. Елегантното удряне. Тук треги. Да, треги парирам ти удари, ама. Се не фаща момент. Тук много. Да бе. Големата батка. Чакай. Него сигурно трябва да го парирам. Ще вижте. Загубвам го, ама... Хайде. Малко кръв сме обаче. Цък, цък, цък. Добре, хилваме се. Тук дойде целият китайски народ. Стига, бе. Стига, бе. Добре, пръснаха ни. Пръснаха ни.
Много, много са. Много се събрах. Симбиот. Айде, ползваме. А? Щупим стените с вас. Пляс. Да, това го разбрахме. Ок. Цък. Аре, тарикат. Е, не де. Дръж. Хил трябва. Много са, бе. Да, бе, да, бе, да, бе. Явате тук. Тук мога ги зачакам. Цък. Цък. Айде. Тия димки за вас. Отровните димки. Фойерверките пак. Айде. Перито си е пери. Бретия са долу. Тука. Няма да дойдат. Така е. Явно. Ще ги трескам тук. Хил. Цък. Раздаваме тук шамари. И ритници. Така. Тук тия двамата. Големата батка дойде. Който трябва. Пу. Така. Да. Ще сванеме работа. Перито, за да го убием, иначе трябва по трудния начин, по бавния начин. Виждате, че държи много на бой то. Айде, бе. Айде, падай, бе. Добре. Трени хил, между другото. Защото... Само то ли остана, бе? Явно. Айде. Айде, залепи го. Изчезвамте, уважаеми зрители. Махаме се.
Симбиота, вижте как. Как пази. Все едно имаме и на гърбучи. Да, тук. Да, ти казах. Ага. Добре, уважаеми зрители. Еми, май това ще бъде с днешният епизод. Тук изпълнихме една доста така значима част от мисията. Тук ще сложа край на днешното епизодче на Spider-Man 2. Надявам се, че клипът ви е харесал. Ако е така, харесете го, абонирайте се и се виждаме много скоро в следващия клип. Чао, чао от мен.